демонстрация на студио етикет правила на поведение в първи, четвърти и пети клас. По проект Успех, част от програмата да направим училището привлекателно за младите хора. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансиран от Европейския социален фонд на Европейския съюз. Гости на нашето представление демонстрация са госпожа Гала Цанева и Берти от Трио Пазари. Георги, знаеш ли, че още от времето на Адам и Ева общуването винаги се подчиняло на редица условности? Не знаех, че толкова отдавна има правила за поведение. В един сайт прочетох, че думата етикет води началото си от времето на краля Слънце Луи 14. На дворцовите приеми гостите получавали картончета с изброени правила, които трябвало да спазват. Днес нашите съученици ще се изправят пред предизвикателството да подредят маса за двама, като демонстрират всичко научено за сгъването на салфетки, опаковането на подарък за скъп човек, както и поведение в ресторант. Наред всичко това, вие, уважаема публика, ще имате шанса да се включите в работата на екипите, да работите рамо до рамо с нашите дизайнери и сервитьори, като ги консултирате при нужда. Беше то нощ и ден, този тъй познат рефрен. Хей, приятелю, здравей, моята песничка запей. Тя е нужна и дори прави хората добри. Хей, приятелю, здравей, моята песничка запей. Тя е нужна и дори прави хората добри. Но веднъж един крадец хвана малкия певец и остави го в нощта със запушена уста. Кой ще пее нощ и ден този тъй познат рефрен? Хей, приятелю, здравей, моята песничка запей. Тя е нужна и дори прави хората добри. Хей, приятелю, здравей, моята песничка запей. Тя е нужна и дори прави хората добри. Но крадеца в нощта чу отново песента, въпреки че се укри в най-дълбоките гори. Спря го и го хвана в плен този тъй познат рефрен. Хей, приятелю, здравей, моята песничка запей. Тя е нужна и дори прави хората добри. Тази винаги се слага първо чаша за червено вино, след това за бяло. А при другия нощ се слага първо за ракия, след това за вода, а тук са десертни. Ние поставихме чашата за основното ястие, след това за ладьовъра и след това за салатата. Приборите също са така. Започва се от по-малките прибори за салата до по-големите прибори за основното ястие. Чашите, поставяме чаша за бяло вино и за червено вино, като най-голямата от тях е за вода, след това и за ракия. Над чиниите се поставят и приборите за десерт, лъжица, ако имаме крем, а вилица, ако имаме плодови салати или торта.
изява. Нека да дадем думата на госпожа Галя Цанева да сподели впечатлението. Искам да поздравя децата, участници в двата клуба. Сълзите в очите, мисля, че красноречиво говорят за това какво преживяваме в момента. И родителите, наши гости, и учителите, които работили с децата, и училищното ръководство, лицето на неговия директор, госпожа Тимяна Генчева. 5500 деца от област Пазарджик участват в различни клубове и ателиета за извънкласни дейности. Големите цели на проекта са да бъде осмислено по най-пълноценния начин свободното време на децата, но отношението, което показаха, е гаранция за това, че те ще бъдат възпитани млади хора. Благодаря ви. Все по-често ми се случва да си казвам, ние имам какво да се учим от нашите деца. Това днес беше абсолютно доказателство на тези думи. Смятам, че децата наистина ни научиха на много неща, които или не сме знаели, или сме позабравили във времето, или сме престанали да обръщаме толкова внимание, или се обръщаме към тези неща в определени моменти. Благодаря ви, деца, за удоволствието, което ни доставихте. Искрено се надявам, че през тези няколко месеца и вие сте се забавлявали. Така ли? Облаче ще полети и щурчето ще засвири на фигурка. Като ручейче вода почва синята река.